сънародници. Нова съдбата на добя неизвестно къде. Първо, ето тук си направих ногтите, искам да ви кажа. Ето ги самите ногти, които си ги направих. О, как ми влиза слънце в очите, извинете. Ще бъде си чула така да бъде. Значи ето тук назад си направих аз ногтите. Ето тук, ето тук. Ето тук. А там малко по-назад, е там. Ядох грузинска кухня. И въобще нещо ми взе подозрението да ви кажа, че аз май се намирам в някакъв грузински квартал. В смисъл всички хора говорят на турски в грузинския квартал, но съдейки по предлаганата кухня, кварталът по-скоро е грузински. А защо в грузинския квартал хората говорят на турски, аз не знам. По някакъв момент не се обръща чак. Ми говорим, къв сентим. Топаше ме. Бах, мали, той ще ме сгази, ще мине през краката ми. Идеал ми бил. Бил, идеал. Има още група. Take away. Абе, тук е много живописен. Много живописен квартал. Не знам къде попадна хора. Обаче, сега ще покажа още по-живописно от другата страна сама. Значи, къде се намирам, ясно си дам. Аз ми ще направих игра, това е тук какво. Има и барбар шоп. Изключително. Very nice selfie stick, супер модел. You are modern. I am. Who is this? Say hello. From say where hello. Where are you from? I'm from here. Where are you from? Where? Wow. Very nice people. Ей така, местни грузинци. О, магазин за левче. И даже не са тук върши 24 часа. What is this? I do. Yeah, this is the supper. Supper. Oh. Almost 10. Yeah, but you know it's very delicious. It's very delicious. It's very delicious, but you need to put it in the fridge. Yeah, but it's... But you have it with its skin. I only saw it without skin. You saw this? Yes. And it grows on these plants, you know? Yeah. Cactuses. Cactus. Yes. Абе, изключително държавно. Да влезем в магазина за левче, може да затворим. Значи, само искам да видите нещо. Close. След което правим just a few steps. И горе прочитаме следния надпис. Момент. Измама. 24 hours, друг път. Така, продължаваме с квартала на тогава. Тук па някакъв как ме гледа, как ме видял. Чакайте да му позволим да се докосна до моята губа. Моята пред. Ах, те няма. Ай, сега ще го видите и нека. Валя? Май, малко. Чакайте се направя, че съм се заблудила. Така, просто. Ама това са... Oh my god, you scared me! Няма се графа да развалени спати. Ето искреността и честността не е едно от основните ми качества, но дете се вика как да оцелее тази среда. Гладата, че от тук, ако върва, ще стигна до стария град. Ще някой да не ме украде, че тук напоследък са взели да крадат. Charity Shop, това е много интересно. Не мога да пресека. Тук май излезнахме от грузинския квартал и стана някакъв по-спокоен. Това грузинците малко да ви кажа емоционален народ. Размиран емоционален народ. Като излезеш от техните вила и ти става някакси по-спокоен. Той сега ще кара ли в някакъв тапанар в джип. Това не мога да си направи човек стори. Тя. Ба.
сега намерих какво да ми се издая. И толкова фризьорски салони. Абе, не искам да ви кажа, че в тия грузинци има някаква турска жилка. Те, освен че говорят на турски, но ще изключим тази значителна подробност. И барбер шоп на всяка втора улица. Това да ви кажа, Charity Shop се казва, които му уча в първо време. Може би има неща бели рими за работа. Аз значи на всичко, всичко са на фигура в това магазин. Ама ще влезем вътре, ти беше тази майка влиза. Така, продължаваме нашата мила разкот. Отново елегантно. Пише мен салон и мен не. Значи бях в Charity Shop, така наречената второ потреба. Ох, т.е. не е наречена второ потреба, а бях във втората потреба, така нареченото Charity Shop. И си купих чаша за 50 цента. Китайски костен порцелан в името на нейното величество кралицата и аз в името на нейното не до там трагична кончина си купих такава чаша. Костен порцелан, какво ще ви покажа, тя е в чанта. Направих си, между другото, защо съм аз тук из тези дебрите лилейски. Дън тези дебрите лилейски, аз съм парокснона. Тенехиска тя. Защо съм аз тенехиска тя тук? Защото дойдох да си правя нова. Е, не дай да лаеш така просташката. Сега ще ви покажа тук. Тук да не живеят българи в този район. Само и да гледам. Аз не правя ще ви покажа. Мъкни. Мъкни! Тенехиска тя. Ти не знаеш, що е болка. В смисъл, ако ви домачне за България, ако сте български емигранти в Кипър, ви домачне за България. Ето. Денехискърдия. Ти не знаеш, що е обих. Караха се на кучето. Направо дължа бих казала, че го напиха. Така. И дойдох тук да си правя ногтите. Извинете ме. Направих си ги аз ногтите, на краката си го направиха пръвто. Ще да се правя педикюр с спа. Но не си не е спата, защото сутринта си порязах крака, пръста си порязах. И нямаш как да се подложа на спа. Тук нещо много пече, ще пресипам. Ще взема да взема. Ще взема да мина. Ще пресипам улицата, между другото някакво спа. Не знам дали... Една сватба в квартала и целият този квартал тръгнал на тази всички сватба, защото самата сватба мина пред мен, справих ногтите, и маникюристката и тя каза, че ще ходи на тази сватба и тя това продължава с шумата. Понеже аз тук се правя ногтите, най-видната маникюристка на цял пафос, най-видната, и аз сега се записах, 2 месеца чаках ред. И така се озовах тук. А то се оказало някаква грузинска махала това. Ама хапна грузинска кухня при грузинска лимонада, много беше вкусно. И тя жената от това. Жената от грузинската кухня ми каза да дойде следващия път да ям хачапури. Било много вкусно. Пих лимонада от Анасон. Имаше хачапури. Пише пиот, какво е това? Пиот, пиот.
Казвам ви, че малко. Малко, не, да не кажа голяма дума, но е екзотично. Ето това сигурно се отпаваш. Съпи, ето ви това е сватбата. Това са си част от сватбата. Какво ми се не казвам? Като ще някакви капели. А тук, а това? А по някакви как се вече? Просто са някакви мостър. Някакви кантони. Това ще се направя друг свят и тази. Някакво, те са обседили този район. Да не кажа голяма дума, но просто са обсебили махалата. Изглежда много. Думите бледнеят. Думите бледнеят, извинете. Обе! Чакайте, че тия ногти още не са свикнали. Как се намаля това сега на едно? Едно искам да стакса, не едно. Да. Много е... Има блокч. Тия блокчета по принцип тук въобще няма. Погледнете тук какво е строителството. Ей такова е. Ей, вижте какво е строителството. И ние в клин, ние в ръкав. Завъртаме камерата. И... Блок. Жилищен блок. Това е направо не чува, не ме виждам. Това е не чува. Дали ме чуваш, дали ме виждаш, Божи. Аз направо съм в някакъв шок. Буквално съм в шок. Така, и тук още един. Така, и сега всичко това е долу хубаво, обаче аз не знам как да стигна до това. А, майче града е направо. Еми ще върва път, където му твърдат краката. А това ще ме гази или как? Или ще му остави да съм жив? Хелоу! Вие жизнерадостни хора, как ми се зарадва? Абе, тук си... Абе, идж да не е, ма всички много ми се радват във втора и втора квартал. Той ще ме сгази, не. Може да е малко екзотично. Въобще аз съм забелязала, че колкото по-екзотични са представителите на една нация. Значи, колкото по-екзотични са представителите на една нация, толкова повече ми се радват. Което не знам как те ли говори добре или зле за мен. Обаче, тук всички много ми се радват. Блок е просто... Мамата си е бал, ще ви го покажа. Мамата си е бал от този блок. Има балкони, на балконите пердет. Аз такова не бях още виждала. Балкони и пердета на балкони. Пък тук поне има прозорци. Оле! Оле! Да, добре. Връщаме се към мен. Ох. И така. Мамата са обръснена. Иначе имат хубави коли, но това не им помага. Това не им помага. Те не ех изкърпия. Ох, той ще беше ме сгазил или той ще завие преди да ме сгазил. Добре. Ти не знаеш, той е болта. Ръбни ресторан Киримос. Абе хора, къде попаднах с две думи? Къде попаднах? Никос Тиримос, Ксапо таверна. Ксапо. Ксаро таверна. Ксаро таверна. Табернак. Ксапо, като ли намери да спреща на тротуара или по-добре? Бетери Стамбул. То квартал. Не, по принцип тия карат горе-долу, но това сега ще отвори вратата и ще ми щупи краката. Тия по принцип тук карат на тия. Да, вече. Да, кипърци карат горе-долу нормално. Ето как си. Всяки таверна и точка и бъдицка. Те не си скърпя. Не знаеш, че е болка. Ужас. Къде си? Това е това. Аз без да искам да се спряла за. Мама и така, как знам къде си. Далеко на жертва по бълзница, ще пак да го пъти. Как да отива до тъпия стар град? Имаш някакъв рейс, казвате ли? А, фармакел. Тук да държа на този етап, да не обмислям този, какво ме гледа? Аз съм пътичане, но това не означава, че аз
I still look good. I still look good. But it's very nice church. It's Greek? Yes, Orthodox. Orthodox, Greek Orthodox. It looks different from ours. Second church of Cyprus. Second? Second biggest? Really? Now, which is the first biggest? Theosophia in Nicosia. In Nicosia. It's really very big. And no people inside, huh? Yeah, they're coming, they will have. Tomorrow is Aya Tekla. Aya Tekla? What she did, Aya Tekla? He was from Greece. Yeah. And he was a year, and it's the name of tomorrow. Tomorrow holiday, For the Aya Tekla. Aya Tekla. That's why I have to begin now. On 5 o'clock, or in six? Six. 6 o'clock liturgy. And there is a priest here also. Sorry? Priest. Yes, Orthodox. Orthodox. Aya Tekla? What she did, Aya Tekla? He was from Greece. Yeah. And he was a year, and it's the name of tomorrow. Tomorrow holiday, For the Aya Tekla. Aya Tekla. That's why I have to begin now. On 5 o'clock, or in six? Six. 6 o'clock liturgy. And there is a priest here also. Sorry? Priest. Yes, of course. Orthodox.